Schneider Electric е глобалният специалист в енергийния мениджмънт. Ние присъстваме на 5 континента, в над 100 страни и имаме над 150 000 служители в цял свят. Причините за избор на индустриална зона Марица, село Радиново, са няколко. Първо, инфраструктурно локацията е много подходяща и логистично, тъй като това е глобален завод на Schneider Electric и ние доставяме от него за целия свят. Друга причина е квалифицираната работна ръка. Schneider Electric има дългосрочни перспективи, дългосрочен план за България. Отскоро от нашата страна се осъществява управлението на още 3 страни. То е централизирано в България. Също така, наскоро фабриката беше разширена с почти 50% и стана една от най-големите фабрики за производство на този тип продукти в Европа.